председателя на Народното събрание Цвета Караянчева дойде да се види с журналистите на втория етаж в парламента, след като пишещите и телевизионерите написаха една петиция до нея, тъй като е много трудно да се работи в условията, в които ни поставиха заради карантината от коронавируса. Например, журналистите нямат никакъв достъп до народните представители, не могат да се взимат интервюта, седим заключени в зала Запад на втория етаж в парламента. Цвета Караянчева обясни, че такова е положението и няма да има никакви промени. Трябва да седим и да търпим, тъй като се били затваряли граници на чужди държави. Така или иначе, журналистите протестираха. Нека да видим какво се случи. Разбирам неудобството ви за това, че се качвате на по-горен етаж, но тук се постарахме максимално да направиме удобно да ви бъде, защото имате телевизор, имате тон колони, имате автомат за сандвичи и напитки. Помолих и колегите от парламентарните групи да предупредят своите народни представители да ограничат контактите си по места, особено в районите, където има вече засечен коронавирус. Журналистите просто са оставени на последно място в почти всички категории, като например, що се отнася до движението, що се отнася до посещението на бюфета, на клуба на народния представител и така нататък. Но хубавото е, че Цвета Караянчева обясни, че със сигурност утре министрите при парламентарния контрол ще дойдат да се срещнат с журналистите и да отговарят на въпроси.